Шана, тук е ова миличка. Legal, a nam gene arkasını Млъкнете, че правя видеоклип. Айде, бери на плед гледай. Айде! Браво, миличка. Браво! Айде, пожелай си нещо и духни свещичка. После ти ще духаш Фери. Айде, Севчан. Севчан. Пожелай си нещо, но не казвай на ум. Се види глупото има. Браво! Браво! Трябваше Фери. Браво! Фери знае всичко. Сега Фери и Шани да духат. Ако на това. Ако, да може и те да духат. Тако и това ще направят. Да, всички ще духате. Само... А преместете тортата към Шаничка. Най-старият хибрид взехте в целия град. Хибрид от Златова градина. Това ли ме пага? Не, свещичката, как да прави да глупа. Айде, Шани, духай. Браво! Айде сега, Фери. Сега няма клечка за него. Чекайте, ето така. Айде, Фери. Сега. А за мен, аз задухна си. Фери. Аз съм да духна. Чакай, Фери, не бързай. Чекай да снимате. Чекай. Айде, дух. Фери, духай. Браво! Сега за Габи. Айде, Габи. Всички имаха рожден ден. Айде, Габи. Айде, и ти тук. Браво!